Първата ми най-голяма мечта е да живея в Америка, втората ми е да снимам Риана. Имам такава история с Кендъл Дженър, която аз си стоя и гледам изведнъж нотификация 1000 харесвания. И отворих, видях, че тя е споделила на стори и феновете поводяха и снимката събра 16 000 харесвания, за отрицателно време. Кажи ми за Мет Галата, по телевизията това е вау, събитие, всеки иска да е там. Какво е живяването си там на живо? Добре дошли в Америка по български. Това е подкаста, в който разказваме историите на българите в САЩ. Днешният ми гост е Виктория Сиракова. Тя започва като сватбен фотограф в България. Днес снима за едни от най-престижните събития в света, тук в Америка. Мет Гала, Оскарите, Paris Fashion Week, десетки други знаменитости. Работила с Getty Images, снимките са публикувани в международни медии. И тази година направи изложба в Генералното консулство тук в Лос-Анджелес. Днес ще си говорим за мечтите, за фотографията, за Холивуд и за цената, която плащаш, когато решиш да преследваш нещо, което изглежда невъзможно. Виктория, добре дошла в Америка по български. Добре заварила. Аз ще избързам. И имам тук един подарък. Благодаря ти много. Ваучер за безплатна фотосесия на семейство, понеже аз седя това подкаст и последния епизод там, където повече разказваш за твоите неща за семейството, как обичаш преживявания. Затова реших, че това е едно много хубаво нещо, което може да направим и ако сте тук още няколко дни, може да направим още по-рано или имаме цяла година. Да, сега свързвам защо ме пита до кога сме за жалост, утре се тръгваме, няма да е този път, но ние често идваме в Лос-Анджелес, така че сигурно ние ще сме се близо, възползваме. и аз мога да до Вегас и така. Или тия, които до Вегас се обаждат задължително, аз винаги казвам на хората, които ги срещам навсякъде по Америка, на мен вратата ми е винаги отворена, така че не се притесняй да звънкаш и да текстваш, ще се радвам да поддържаме връзка. Благодаря. Тук си говорихме с предишния ми гост Павлина. За нашите зрители, в момента съм в Лос-Анджелес, аз да дам малко контекст и тук записваме 4-5 епизода подред. Затова съм с една и съща риза. Имам и други дрехи. Гардеробната. Но да, и си говорихме, колко е важно тук да имаме връзки с хората и да се поддържаме, така че много се радвам. И винаги се радвам да се запозная с такива успешни българи като тебе. Благодаря. И благодаря ти за подаръка, естествено много го оценявам. Жена ми ще го оцени още повече, тя е така, обича да се снима. Очаквам да направим нещо хубаво заедно. Разкажи ми малко, искам да те върна теб назад в България. Разкажи ми малко за детството си, къде си родена ти, как започна да се занимаваш с фотография. Да, родена съм в Златоград, Родопите, израсна съм в Старцево, което е непосредствена близост. Да. Там съм учила до 8 клас и след това се преместих в Златоград. Като цяло детството ми беше като всяко нормално дете на 90-те, много игри. Не обичах да ходя на детска градина, ходила съм може би 2 дни. Да. Така че често се занимавах с себе си, измислях си разни игри, чаках приятелчетата да се приберат, след това да мога да играем на обикновените игри, където всички си играем. Фотографията дойде при мен малко по-късно, в тинейджърските години, но родителите са ми казвали, че на нещо към 10-11 годишна възраст съм изразила желание да ми вземат фотоапарат, което аз не си го спомням, но те така казаха, но взеха един фотоапарат, но не са ми го давали да го използвам, защото с ленти като бяха 36 снимки, съответно, едно дете за 36 секунди би ги направил. Да. Така че за специални поводи, за концерти, като са идвали в Старци, в Златоград, изпълнители, сме снимали такива снимки за спомен, който всеки има. И реално вече като станах горе-долу на около 14-15 годишна възраст, в Златоград си оправях компютъра, преинсталираха ми го и чака горе-долу 1 час. И съответно човека, който е там собственика, той ми показа един фотоапарат. Доста така го презентира, разпознава лица, разни такива неща. Аз вау, какви са тези функции, нали? Дигитален вече и всичко. Да, това дигитален ли беше? Да, дигитален и просто до края на този час аз вече не исках нищо друго, не исках да си тръгна без този фотоапарат. И си спомням тогава, че беше 300 лева. Аз имах събрани там от рождени дни, от едно дете, откъде да има пари, от закуски.
И нашите ми помогнаха да го взема тогава. И откакто го взех, вече ми беше много интересно. С едни приятелки ходихме там по планината, нали, разходки, всякакви неща. Почна да снимам цветенца, всякаквите други работи. И след това видях и почна да се интересувам повече, че нали, как да се прави размазан фон, като снимаш хора и като цяло почнаха да ме интересуват повече хора да снимам. Да. Имаш ли някакви курсове, които си взела или нещо такова? Как успя да се научиш да правиш по-добри снимки? Да, вече беше дошла ерата на компютрите. Поинтересувах се от YouTube, правих проби грешки да видя кое как става. В началото, като преминах, защото този малкият фотоапарат беше тези, където нали, всички ги наричат сапонерки. Другия вече беше сменяема оптика, имаше нали, за ръчен режим и всичко. И почва с него да правиш снимки, те са по-ужасни от другия, където всичко е автоматично. Да, случва се това, да. Да, всеки, нали, който тепърва се сблъсква. Снимах доста често на P-режим, който нали, сменяш някакви различни неща, но не всичко, докато с течение на времето стане. И понеже нали, в нашия край няма такива курсове неща, след като вече се преместих в София да живея, след като завърших училище, тогава вече посетих нали, курсове за начинаещи, посещавах сватбените семинари, нали, по-късно може да говорим за сватбите. И там винаги имаше лектори от чужбина, също съм се записала на такива мастер-класове и общо взето от практиката, да. Повечето. Коя беше първата снимка, с която истински се гордееш и си казва, ще стане фотограф от мен? Точно, да. Първата снимка от изложбата, която сега нали, направихме с консулството. Тя е на едно цвете и просто много ми харесват цветовете. То е едно като лилаво-синьо, с отзад кафява среда. И просто това много ми хареса и си казах, нали, аз примерно мога да си го закача вкъщи или нещо от този сорт. И просто това е нали, първата снимка, която за мен си има нали, стойност. Да, уникално е това. Аз също не знам хората колко знаят, колко нали съм го споменал в някакви епизоди, но аз всъщност също така много интерес имах в фотографията, когато започвах в България. Ходих на курс, тогава беше фотофорум, не мога да се сетя точно какъв беше, фотофорум. Там мисля, че при тях ходих да взема един курс и бях много devastated, защото като реших нали, в Америка да дойда и трябваше да си продам всичката техника. Аз тогава имах един Nikon с хубави стъкла, отворени 1.2, 1.4, не се сещам сега, но доста пари бях похарчил за тази техника и така ме болеше сърцето, нали, когато трябваше да я продам. Със сигурност, да. При тебе как се случиха нещата? Ти започваш със сватбена фотография. Разкажи ми прогресията, как стигна от България до Холивуд. Да, интересно беше, значи в Старцево имаше една сватба и аз съответно бях на центъра, нещо не знам, с приятели, просто гледахме и видях, че те снимат изцяло с телефона, аз тъкмо си бях купил фотоапарат. И си казвам, не може ли, примерно, нали, сега ще изкарам по-добра снимка от телефона. И певеца, който нали, там с България с музики ги извеждат, той ни е съсед. И аз след като свърши сватбата го питах, не може ли, нали, ако може да ме препоръчаш на такива сватби? И той ми каза, другата седмица имам в Пловдив и аз, чакай, нали, аз въобще не знам какво се прави на сватби. И съответно, нали, не пожелах да отида, защото съм естествено неподготвена. И той тогава ме свързаме с една жена в Златоград, Светлана. Тя се занимава с декорация и тя имаше нали, достъп да ме препоръча да снимам няколко сватби. 3 сватби съм снимала с други фотографи, като аз отивам за нея да снимам украсата, да видя нали, да се обуча. Интересното е, че първата сватба я снимах с хора от София, софийски фотографи и 4 години след това, не всъщност не 4, няколко там, 2-3 години след това се преместих в София и им писах. И те ме взеха в екипа си, ние работихме с тях 4 години. Но пак се връщам нали, към сватбите в Златоград. Имаше само един фотограф там, той вече си имаше и друг бизнес и съответно имаше нали, така жажда за нови хора, нахъсани с голям интерес и снимахме там и беше почти всяка седмица сватбата. Сватби там нали, да има и това мисля, че доста ми повлия и ми помогна за бъдещето ми развитие. Да. Как реши да даже в Америка?
В Америка това е, нали, ако си наредя мечтите, ми беше най-първата мечта, още от съзнателния ми живот. Може би 10 годишна, може би повлиян от филми, сериали, палмите и всичко. Мисля, че е оттам, но откакто се помня, все Америка, отивам примерно някъде, да речем, има някакви дрехи с флага или нещо пише Калифорния или каквото е там да било, веднага не искам да си го взема, да го нося. На компютъра си бях сложила такива, нали, пак vision board, mood board и така нататък. Винаги е било за насам и просто с течение на годините измислях някакви варианти да идвам. После дойде COVID, нямаше билети, въобще не се пътуваше и вече след COVID дойдох насам. И така си останах. Да. И си сравнително кратко време тук. Нали, аз винаги казвам, първите 5 години са най-трудни, но ти си успяла да постигнеш толкова много за този кратък период, за което... Нали... ти права. Разкажи ми малко, как въобще успя да започнеш да снимаш за такива големи събития и да работиш с звезди и цялото това нещо, как ти се получи? Имаш ли някой, който те представи или... Значи, веднага като дойдох, казах си, че наистина трябва да се заредя с търпение и че няма, нали, още на следващия ден да видя Ким Кардашиан или който и да било. Макар, че много хора си мислят, че в Лос-Анджелис всеки ден можеш да видиш някой. Реално не е така, особено пък сега серата на телефоните и въобще, нали, всеки ги снима, всяка една стъпка, крачка и така нататък. И просто дойдох тук и реших да направя портфолио. Запознах се с много българи. Те всичките ми сега, нали, приятелки ми останаха, те всички моделки, коя бивша, коя все още моделства. И почнах да правя портфолио, защото цялото ми всичко беше от България. Нали, исках тук да натрупа малко от Даунтаун, от Беверли Хилс, Палми, всякакви такива неща, за да мога да се презентирам. Първоначално всеки ден Craigslist и Facebook групите, примерно по 15-20 пъти на ден. През определено време проверяваш, нали, къде има някой гик, нещо да видиш, да можеш да закачиш. И малко по малко успях да намеря някакви клиенти, някакви фирми, но все още, нали, нямаше звезди. Видях в Craigslist, че ще бъде Дон Бенджамин, той е момче от клип на Риана, на Ариана Гранде, извинявам се. И викам, нали, готино, чакайте сега да опитам. И съответно ме взеха този формат, той е за модели, съответно с тях работиме до ден днешен. И те викат също, нали, популярни лица, но с тях успях да направим кампания за билборд в Нью-Йорк, който те съответно, нали, за тяхната фирма, но аз съм снимала снимките. И вече като първия така известна личност, която е много по-широко разпространен, беше Akon. Този, нали, рапър. Пак беше от Facebook обява и търсиха volunteers, нали, за едно събитие и аз писах на момичето и казах, нали, мога ли аз да дойда доброволством, обаче да си взема и камерата, да направя някоя друга снимка на Akon. И тя съответно говори с хората, където са организаторите, те се съгласиха и казаха, айде тя, нали, да снима всичко. И съответно снимах, нали, имаше като step and repeat, където е не е точно килим, но всеки минава на стена и такава, И беше много вълнуващо за мен, защото аз съм снимала дискотеки в България, а то си беше буквално като дискотека, на висока сцена. Аз съм, нали, на сцената, буквално сме един до друг с него и така си ми беше доста готино и забавно. Много интересна история. Нещо, което ми прави впечатление, че каза, че си искала да волонтираш за този проект, което, нали, доброволство, което обикновено не се плаща. И аз това често го виждам тук, нали, как се случва дори с съпругата ми, с студентите, които завършват. В началото, когато се опитваш нещо да работиш, някаква професия да пробиеш, доста така безплатна работа трябва да работиш, за да изградиш портфолио, да изградиш име, да изградиш контакти и така нататък, което българите сме малко, нали, като не ви работят, за какво да плащам. Трудно ли беше така да минеш през този период и въобще какво те мотивира да търсиш такива работи, нали, които дори не са платени? Да, значи
аз, понеже нали, споменах, че от доста рано мечтая за Америка и така нататък, когато станах на 18, вече започнах да си изкарвам пари с фотография и всичко останало. Аз почнах да събирам за Америка и си го бях кръстила Фонд Америка. Да. Така че като дойдох, нали, моята история не е дойдох с $100 и един куфар и нещо. Имах си събрани доста пари, които съответно стигнах тук за около 5-6 месеца, понеже съответно стандартът е много по-висок, квартира, работи. Става доста по-трудно. Но реално моята също голяма цел за идване тук беше точно за селебритис. И аз повече си го взимам, не бих казал като хоби, но е нещо, което ме пали. Примерно, ако отида на един червен килим и кажа, примерно ще дойде еди коя си звезда, и аз вече съм excited нали, за това нещо. Снимам си останалите хора, но примерно, ако ще се появи звездата и вече нали, става... съм съгласна нали, да отида дори както да е да доброволстваш и така нататък. С Getty Images специално, там съм контрибютор, което да го обясня малко повече. Отиваш, снимаш и снимките, които се продадат, взимаш пари от тях. Така че ти в много случаи можеш да отидеш, нищо да не се продаде. И вече това си мисля, го виждам и с други фотографи, понеже почти едни и същи хора са всеки път. И хора, които са работили от 10 години преди и така нататък, все още си имат някаква страст към това, примерно да видят селебрити, да направят някаква снимка, да имат някаква публикация. Нещо си ги пали и аз съм по същия начин, нали, като стил на фотография. Да речем, някой много им харесва сватба и нали, така са, нали, сватба и така нататък. При мен е просто селебрити. В началото, където успях да взема повече снимки, като съответно за портфолио, е на Алеята на славата. Всеки нали, получава звезда. Всеки, който получава звезда, то е публично и всеки може да отиде. Въпросът е дали ще отидеш с обектив, както аз отидох за Майли Сайръс 100 до 500 и нали, успя да направя близки кадри и всичко, или въпросът е, че отидеш като фен просто, или по-рано ще се редиш на опашка и така нататък. Така че според мен трябва да го носиш, да ти е интересно и, както казах, нали, да те пали отвътре, защото може би по-натам може да говорим и за Met Gala, което нали, е моя хайлайт на кариерата ми. Съм стояла около 8 часа преди да започне червения килим. Така че, нали, според мен трябва да си доста да го искаш, и да го имаш като желание и дали ще има пари или не, това вече като цяло с селебрити е също доста голям маркетинг, защото аз виждам и други нали, мои клиенти, които са и обикновени хора, и бизнес и така нататък. Просто те се кефят, като видят, нали, примерно тя снима еди кой си, сега ме снима и мен и така нататък. Така че се радвам, нали, това работи за мен като маркетинг. Правиш и още сватби с такива ти, да ми ваучиш тук за семейни. Family, фотошут. Все още се занимаваш с това? Правиш сватби също или? Да, през цялото време. Значи, то реално също като дойдох, стратегията ми беше, тъй като съм снимал 7 години сватби в България, като нали, постоянно. И след това вече малко поднамалях, защото залитнах по други жанрове, селебрити, инфлуенсъри и така нататък. Но като дойдох тук, точно това реших, че просто като да се издържам, мога да съм като втори фотограф. И с течение, може би на една година се свързах с 5 фотографа, които те ми дават работа, като има, нали, като втори фотограф да ги допълвам и правим много такива персийско-еврейски сватби, където са нали, много украса, много гости, всичко и им трябва допълнителни хора. И така, и почти, може би около 3-4 сватби снимам в месеца за тях. Но просто не се промотирам като сватбен фотограф тук, защото не искам да го правя като нали, фултайм. Да, абсолютно. Да. Това, което показваш, за това хората търсят. Показваш само сватби и само сватби ще снимаш. Дала съм нали, в инстаграма ми събития, фешен и селебритис и съответно всякакъв тип събития, конференции, понякога червени килими. Това ми е любимо. Коя е най-голямата знаменитост, която си снимала? Спомена Met Gala. Нали, то за всеки най-голямата, примерно актьорите е Брад Пит. Бяхме нали, за едно събитие за Мерцедес с едни приятели, те ме взеха нали, там, примерно от актьорите, него като това, като иначе Ким Кардашиан, Риана. Трудно ли да се работи с такива големи звезди? Или?
Ами аз... Как е атмосферата, когато отидеш да снимаш? Значи аз все още, нали, това също е от плана, да работя с някоя A-list celebrity, който е така по-скоро като one-to-one. Това, нали, много искам да се случи в близкото бъдеще. Да. Но през повечето време аз ги виждам на събития. И ти на някои събития имаш примерно 1 минута, 1 секунда. Да. На червения килим, като са те, не минават още 100 човека и реално аз нямам такъв пряк контакт да кажа, нали, ето на нещо да си говорим и така нататък. Но всички са много отворени, защото те реално за това са дошли. Те искат да имат техните заснети снимки, искат да се пуснат по еди-кои си сайтове. Така че за мен е лесно и вълнуващо. Единството, което примерно би ме притеснило за техниката, и аз винаги в раницата, даже вече нали, съм се изгърбила толкова години, винаги нося по 2 неща. Не знам при теб как е, но 2 камери, не знам да количката отпред представят. Да. И да багажника има още толкова колата. Абсолютно. За жалост, това е такива трудови неща, които се случват, но да, като цяло винаги държа да имам по 2 неща, защото се е случвало, не светкавицата спира да работи и ти като си професионалист не му кажеш, вече нали, не стана. Това е, и си тръгваш. Не работи. Днеска не работи. Точно, просто вече взимаш си допълнителното каквото е. И сега имах, понеже точно с тези сватби, почнах да overshoot. Да, се снимаш повече, колкото ти е необходимо. И почва да стават примерно 4-5 хиляди кадъра нали, от един такова. И те съответно фотоапаратите имат някакъв живот и сега аз имах 3. 2 заминаха. И викам, нали, аз искам да имам 2. И съответно трябваше да си взема нали, така по-урчен за една нова камера, но той е консуматив реално. Ти с това си изкарваш парите. Хората не го разбират това и жена ми поснява. Ти само купуваш камери. Това ми е работата. Да, точно. Аз е така мета очила, пробвах, защото искам да снимам някакъв контент. Нещо не ми харесаха. Искам сега да взема тая 360, където ама пък не знам и с нея дали заслужава тя $500 да заслужава пак. Тук поне е лесно, взимаш, пробваш, ако не ти харесва, връщаш. Да, точно. Тук купиш ли да си forever, за винаги твоя, нали? Да. Има ли напрежение, като снимаш такива големи събития? Аз някой път снимам конференции и знам, че нещата се случват не винаги по план, нещо винаги има, което е или графика, нещо не е наред. Да. Винаги, вече с опита не ми е чак толкова, просто оставам нали, спокойна, особено пък нали, пак се връщам и на сватби и на булки, защото все пак това ми е било в доста в историята. Всеки е нервен, особено за такива събития и често се е случило да се успокояват тия булки, особено пък в нашия екип, които сме, само аз съм жена съответно и нали, мога да си говоря малко с нея, да й кажа, те винаги нали, звънят и по телефона 100 човека и казвам, нали, просто ще мине като един миг, нали, живей си го както трябва, не се тревожи, примерно има различни там, младоженеца не е направил това, младоженеца не е направил това, но да, за конференциите то обикновено пак е, нали, да разчиташ на техниката и съответно да вземеш всичките кадри, които те обикновено тук много често изпращат такъв лист, какво точно им трябва. Така че просто аз си вървя по него най-често и така. Но като снимам за някой друг е още по-спокойно реално, защото при тях е по-голямото напрежение. Аз допълвам тяхната история. Нали, от различни ъгли, правя такива широки кадри и така нататък. Така че за сега нямам, Супер. Кажи ни за Met Gala-та. По телевизията това е вау, нали, събитие. Всеки иска да е там. Всеки иска да види всичките знаменитости с техните ексцентрични тоалети и така нататък. Какво е живяването си там на живо? Да, значи Met Gala при мен започна още когато аз дойдох 2021, на 2022 вече имах клиентка, която тя посещаваше. Съответно, първият ми опит с Met Gala беше аз като я снимах в хотела и съответно бекстейдж кадри, докато пътува и така нататък. И ние бяхме в едно голямо като вен и съответно ние минахме покрай това и нали, виждаш килима, а то е отворено. Съответно, те покрият стълбите в едно като
не палатка, но да, нали, тент. И има отвор, от който се вижда от страната на улицата. Има фенове, които пътуват от някъде си, за да си видят любимата звезда. Редят се там примерно от 5 сутринта, а червен килим почва в 5 вечерта. Съответно. Така, първата година така беше. В следващата година тя не отиде и аз казвам, мами, чакай, аз не да си пробвам късмета. Да отида и аз от страната на улицата, да видя, нали мога пък да хвана някой кадър. Бях тогава с 70-200 такъв обектив, такава дължина. Отидох в горе-долу 11,5-12, вече имаше страшно много хора пред мене и аз бях, нали, отстрани до едно дърво, тук е бариера, аз съм се качила на бариера, всякакви такива, дали схеми правиш и те, като вече почва да идат един след друг, ти се опитваш да хванеш, то става доста трудно и голяма суматоха, но направих някакви кадри, които аз доста се гордея с тях, публикувам ги, съответно тагвам съответната личност. И имам, нали, такава история с Кендал Дженър, която аз, нали, си стоя и гледам изведнъж снимка на нотификация 1000 харесвания. След примерно една секунда 2000 харесвания и аз викам, нещо, нали, да не ми се блокира. И отворих, нали, и видях, че тя е споделила на стори. И феновете поводяха и снимката събра 16 000 харесвания, нали, за отрицателно време. За мен това си е доста така... доста добър елемент. Писах и за следващата година, но съответно аз си пробвам. Сега, дали ще ми отговорят или не, няма да ми отговорят, ако не съм пробвала. Така че пробвам. Много е важно това, да. На следващата година, сега, защото моята... Нали, първата ми най-голяма мечта е да живея в Америка, втората ми е да снимам Риана. Сега почва с седенето на Риана. Кое, къде, как. Имах една клиентка, която в LA беше, тя посещаваше едно събитие, където тя ще бъде и ми каза, тя ще дойде. Отидох, чаках 6 часа, тя дойде с колата и понеже дойдоха още много папараци, решиха да минат през различен вход и тя не се показа и аз, нали, много се разочаровах, но казах, окей, тогава на Met Gala може да стане. Отивам следващата година, валежи, яко, ти си навън с дъждобранчи, с такова, фотоапарата си държиш, се опитваш да го държиш сух. Да. И съответно обаче имаше много голям протест и полицията просто изкара всички фенове, блокираха примерно 5-6 улици там в Ню Йорк, те са, нали, доста дълги и просто не стана. Но имах една пиарка, която не е клиент, пък отишъл на A$AP Rocky афтърпартито. И аз викам, окей, нали, чакай, ще отида пак да видя, може пък да ми се снине късмета за Риана. И отидох в 10 вечерта. Дойдоха, нали, различни звезди, снимах там няколко. Малума беше, Сабрина Карпентър и така нататък. И обаче пак няма седа от Риана и става 5 без 10 нещо от сорта сутринта. Значи аз съм отишла 10 вечерта и си казвам, не мога повече, цял ден бях навън, валяме всичко, викам 5 си тръгвам, това е. И тя се появява 5 минути преди 5. И аз викам, мале, ако беше 5 минути след, аз си бях тръгнала и видя на следващия ден снимки, ще бъде пак много гадно за мен, но спира колата и тя излиза и всички ми е така, кой е това? Идва тя и всички камери, почваме вече да снимаме. Тя буквално мина точно както си ти. Нали, бариерата минава, правихме там няколко снимки. Аз вече, нали, много станах развълнувана и останах после да ги посрещна от излизане от страни. Просто това ми беше, нали, шанса и супер много се израдвах, че се получи. Супер, въпреки чакането и всичко. Много е важно да си... когато се сбъднат мечтите, но пак усилие трябва, не е само да седиш и да нищо да не правиш и да си викаш, ето един ден това ще ми се случи. Но точно това е, защото на мен ми е, нали, мога да кажа хоби с звезди и така нататък, но и съответно и портфолиото е много важно и никога не знаеш къде можеш да бъдеш забелязан, така че аз си го правя и ми е интересно. Да. Много готина история, много вдъхновяваща и показва, че всичко когато положиш усилия в нещо, нещата се случват рано или късно. Важното е да не се отказваш. Разкажи ми малко за някакви
за изложбата в българското консулство. Как се получи това? Консулите покани, откъде чуха за тебе? Разкажи ми малко повече за това. Да, значи те имаха редица събития през изминалите години и мисля, че Соня Васи, с нея се бях запознала, тя пък ме представи на Силвия, която е жената на главния консул. Оттам започна да снимам техните събития, като имат разни награждавания, разни такива. Си ме викаха, ходих си. И така, си допаднахме и сега няколко път си видяхме Българската църква и те така, като жест към теб, искаме да не направим изложба. Wow. Аз съм си мислила отново преди, но не е имал някой така, знаеш как, мислиш си нещо, обаче трябва някой да те подбутне. И си казвам, добре, изложба, аз примерно в България знам къде да я принтирам, знам това, познавам разни хора, кетеринги и така, но тук не е толкова. Викам, добре, айде един месец, да мога аз да се подготвя. Сега, един ден да си напишеш реч, другия ден да видиш къде да принтираш и така нататък се случиха нещата и направихме на 4 юни. Супер. Те даже много искат да направим даже и във Вегас, така че ще те търсим. Като най-близо да отидем, но вече след лятото, защото сега всеки е вече по България напред. По някъде, аз също заминавам сега скоро. И аз тръгвам за малко. Колко често се прибираш? Гледам един път в годината, но аз си ходя за по 10 на дни, обикновено го съчетавам с работа. Сега за до година, понеже Евровизия и така нататък, много ми се иска да отида покрай там. И даже и сега, понеже Гети имат европейски тим, ще пиша да видя, искам от доста по-рано. И там вече ще кажа, аз всички ги познават в България, те си ме познават, нашите селебрити и така нататък. И ако се получи, би било много готино да снимам и Евровизия, което си е готино. Също огромно събитие, което да, и фестивала в Кане след това веднага, така че може би ще направя един месец в Европа следно за това, защото пък и него не съм ходила, така че ми е интересно да видя, да се опитам. Много яко, как си успяла да съчетаеш от хоби да го направиш в професия и страхотно това. Интересно също, че аз направих фотоапарат татуировка. Понеже моите родители много държаха да имаме образование. Знаеш как е по малките населени места. В България трябва да идеш. Не само по малките, според мен, хубаво е да си завърши човек. И аз, понеже учих коренно различно нещо за медицинска сестра. И си го направих и казах, да ми напомня, че това си е там. Стои си дори да имам някакви отклонения, нещо сега трябва да направя, друго. Това винаги си стои до мен и да си ме съпътства до края на живота. Да, абсолютно, да. И то е така, човек, аз пак казвам, не знае човек къде ще го отнесе живота. Аз никога не съм мислил, че се занимавам с видеопродукция, не съм завършил училище с това. Всичко, което знам или от интернет, или от някой ментор, който ме е учил или ми показвал. Аз исках също да те питам, ти си ги снимаш видеята или примерно твоята част е повече менеджиране на твоите проекти? Аз в момента снимам доста от нещата, които снимам, но обработката е изцяло аутсорсната. Аз имам тим, част от тях са в България, част са в Индия, част в Пакистан. И те обработват всичко, защото ти просто физически нямаш време. Ние бълваме, в момента имаме около 10 клиента, които са на ретейнер всеки месец. И ние, може би около между 500 и 1000 видеа на месец правим, което ти сама знаеш. Обработката е най-трудоемкото от целият процес. Лесно е да отидеш да натиснеш копчето и да го снимаш. И това не е много лесно. По-лесно. Обработването. Аз имам случаи, където правя овернайт. И преди имах компютър от 2020, който ми върши работа. Apple-ски, обаче сега викам айде край, защото примерно обработвам половин час и час половина сейфа файловете, особено с новите камери, по-тежки файлове. И сега беше, тази година си взех, исках да е абсолютно всичко, чип, макс и не знам си какво там, най-по нещата. И обработваш на 400 файла за 10 минути ги сейфа и аз викам, вече няма толкова безсънни нощи. Има разлика, абсолютно. Но то си е част от процеса. Част от процеса, част от работата. Но това също аз, доколкото разбирам, ти доста, малко се върна на разговора.
Ти доста снимаш също с българи тук в Лос-Анджелес. Колко е важно за тебе да си част от българската комьюнити тук? Ами хубаво си е, защото си се чувстваш като дома и те са ти като, нали, избрано семейство, защото и аз и мъжа ми и двете семейства са си в България. Да. И съответно тук нямаш кой и така си разчитаме един на друг. Да. Но за мен беше много важно да намеря американски приятели, защото много ми помогнаха с английския след това. Да. А мен тук най-трудното нещо ми беше да говоря по телефона. Първо не чувам, второ трябва да си го преведа и някакви такива неща и като трябва, нали, нещо да свърши по телефон беше най-отвратителното нещо. Но по едно време правих социал медиа за един от фотографите от сватбите и бях там с, нали, една моя приятелка американка и по цял ден само някакви разговори на абсолютно всякаква тема и така малко ме подпусна, нали, да говоря, защото аз директно идвам от България и английски, нали, сме го учили в училище, говорили сме, но то се знае, че като не практикуваш езика и... Да, езика не е главната бариера и това е, много хора не знаят, че тук като дойдеш, колкото е си учил в България, трудно се развързва езика. И това, което ми харесва, че никой не те за акцента, защото сега всеки има акцент. Да. Особено ако си дошъл там след 20 и еди колко си години, не си тук от дете. Всеки има акцент, но те винаги са такива толерантни. Никой да не ти се присмива, докато, примерно в България, като си говориш с някой, така, ама той ще ми се смее, аз не искам да говоря, някакви е такива. Поне аз не така съм си имала. Повечето неща, според мен, винаги са в главата. Нали? Ние си мислим, че хората ще да нещо за нас, а те всъщност въобще всеки си гледа. Не минава през закъла за това нещо, нали? Така че, много готино. Кажи ми за мъжът ти, тук ли си запознахте ли? България заедно дойдохте? Как? Той е българин? Да, българин. Той си от доста години тук. Спечелил зелена карта на 23 или нещо от сорта в Чикаго. И ние се познахме 2019, но сме си говорили общи неща за Америка, защото, нали, все пак аз търсех варианти да идвам и той ми показваше, обясняваше, чували сме се и така нататък. И след това той дойде в България. Примерно след 2 години или нещо от сорта. Прекарахме там време заедно и той ми вика, защо не дойдеш като на екскурзия? Да. И аз викам, добре, ще дойда. И така, нали, прекарахме известно време и решихме да се оженим. Wow. Много бързо, нали, стана, но вече 5 години заедно, сега август. На 8 август имаме годишнина и нали, аз никога не съм си представила, че това нещо може да ми се случи, особено пък в България, дето, нали, си правиш там годежи, неща, изчаква се години, но много си се разбираме и той изключително много ми помогна и аз не съм имала чак тия трудните емигрантски неща, където хората тук имат. Много е важно да имаш някой да ти покаже, да те разведе. В един друг подкаст споменах тук едни приятели, които в момента съм седнал в тяхната къща. Тъй като дойдох тук една седмица, буквално си беше взела момичето отпуска и ме развеждаше по DMV-та, напред-назад, с security-та. Точно. И аз тук книжката трябваше да обновя и ми беше доста интересно, че, нали, ти като имаш книжка от Европа и само трябва да минеш тест. И не ти казват, примерно, допълнителни часове или нещо. Викам, окей. Малко карането, различна доста по-различна. Това никой не знае кара, защото никой не се учи, те просто пърлят в колата и мама и татите учат и това е. В Лос-Анджелес, като завали, край. Никой не е подготвен. Те бега се горе-долу. Ние там също нямаме много дъжд и доста така транспланти, дето им викаме от Калифорния имаме, особено след COVID, доста много хора се преместиха в Вегас и същата работа, като 3 капки дъжд, всичко спира и се паникира. Точно. А ние деца идвам от България си, малко... Дъжд в сняг, всичко сме се обучили. Абсолютно, да. Кажи ми, как според тебе, как ти изглежда живота тук? Имаше ли културен шок, като дойде? Кое ти направи най-много впечатление? Кое е нещо, което си запомнила? Ами, в началото, както, нали, казах, трябваше да се заредя с търпение и просто да си вярвам, че, нали, моите неща ще си се случат. Но като цяло не, нали, това пътуването, което предприех, нали, с мъжа ми вече. Той реално ми показва всичко най-хубаво, нали. Отиваме на закуска в Бевърли Хилс хотел, после еди какво си там, после на Малибу разни неща. И аз като цяло си имах точно представата от филмите и ми беше точно пред мен. Имах един период преди той да решим заедно, съответно да се преместим в Лос-Анджелес, защото той все още си беше в Чикаго. Той беше в Чикаго, да.
Останах при една българка, Павлинка. Поздрави, ако ще ни гледа. Да. Тя даже ми беше кума на сватбата. Останах при нея и тя отиде в Майами или къде беше на такъв денс фестивал и аз останах абсолютно сама за горе-долу една седмица. Да. И тя живее в Шърман Окс, най-близкия магазин за да си вземеш нещо там за ядене, трябва да ходиш пеша 40 минути. Да. И ти ще идеш пеша 40 минути, обаче примерно как ще донесеш нещата? Речем, ако си взел води и разни неща. Пробва градски транспорт, но там, където тя живее, до ние първото място, където живеехме, беше Холивуд. И аз викам, окей, аз имам време, но примерно не искам да харча пари, не искам да взема Uber. Викам, ай с градския, час и половина. Ако минеш по магистрата, 15 минути. И си кажеш само, примерно, градски транспорт тук не въобще е уреден. Така че задължително, кола ти трябва насам. После вече си чуша, нали, без работа, без неща, какво да правиш. И нали, имах някакво такова, нали, да премисля, но след като вече той се премести тук, вече като си имаш нали, някой да разчиташ опора, да не си сам, доста така по-лесно тръгнаха нещата. Много е важно това и пак казвам, нали, не че сам не можеш, аз сега ще ме наплюдва в коментарите. Сигурно, да. Не че сам не можеш, но е много важно да имаш някой приятел, който да ти помогне и нали, радвам се, че има такива българи, които са за мен Америка е различна за всеки си гони различни неща. И да, може да се справиш сам, разбира се, може да потърсиш някаква помощ. Не е казано нали, от партньор, може приятели и така нататък. Много често някой идва тук за 1-2 месеца, даваш му стая, ако имаш нали, свободен и така нататък. Просто е важно в самото начало просто да се събереш с хора и наистина българската общност тук, колкото и да е много разпръсната, защото аз примерно имам приятели в Thousand Oaks и така нататък. Не мога да се виждаш с тях всеки ден. Ти трябва да шофираш, точно, за да се видиш и просто е така, като имаме разни един път в месец, един път на 2 месеца. Не е социален живот в България, нали, в центъра да излезеш за 20 минути и стои нали, по 4-5 часа да си говорите и така нататък. Всеки бързи, всеки си гони нещо. И съвсем нормално е нали, да го няма този социален живот. Абсолютно. Различно тук 100% много хора от България това им се струва вау, защо па ще го правят това, нали, като тук съм си добре и си имам приятели. Но просто, не знам, за мен Америка ти дава друг възглед на живота и ти някакси разбираш какво е възможно. Защото като дойдеш тук и виждаш хората наляво надясно, гонци мечтите успяват. Кои успяват, кои не успяват, нали, естествено. Не всеки е 100% успешен, но ти каза, важното е да пробваш и да се опитваш и да дързаеш и ако нещо ти харесва, да го правиш и те нещата се получават. Ти си със сигурност. Един пример тук за такова кратко време си успял да постигнеш толкова много. Аз първите ми 3 години в Америка миех чини и работех в ресторант, нали? Да. Така че всеки си има историята, но примерно и ти така ще си разкажеш оттам и вече ето, примерно имаш там колко каза 10 клиента на ротация, това въобще не е малко и малко хора успяват. И нали е и на теб, че успяваш да си имаш тим, защото аз примерно имам проблем с вярването на хората. И всеки път, като трябва да пратя някой и звъня по 1000 пъти, тръгнал ли си? Така. Трудно е, така че, нали, за да разраснеш бизнеса, то трябва. Аз примерно в момента съм си само фриленс фотограф, така че зависи кой какво търси, но примерно на мен ми е достатъчно на този етап. Радвам си се с моите си проекти, с моите си неща. Естествено, да. Но определено аутсорсинга е най-трудната част от бизнеса за мен. Това е да се научиш да се довериш на някой. Аз имах един ментор, който ми каза, ако те правят 50% от това, което ти правиш, ти да го правиш и те да го правят заедно, това е 150%. Двама от тях взимаш да го правят на 50%, това е колкото един от тебе. Ако вземеш 4, това е колкото двама от тебе. И така просто не. Ти никога няма да ги обучиш да са те... не, че съм, нали, да не прозвучи по някакъв начин, че да са толкова добри колкото тебе, просто ги правят нещата както ти си свикнал да ги правиш. Но просто ако на 50% ги правят нещата, ако вземеш достатъчно хора... Разбира се, но има и друго, че трябва... то съответно с опита се вижда кой е съвестен и примерно при мен, както е при сватбите, аз го приемам с една моя сватба.
нищо, че снимам за тях, не съм така, сега принося тук 2 снимки ще направя, чай малко да тук нещо си говоря с хората. За мен просто аз си представям, примерно, че аз си снимам моята си сватба и искам да дам максималното, въпреки че, нали, съответно, чужди клиенти и така нататък. Но за мен е много важно винаги да си дам 100%, без значение дали ще снимам за някой друг, дали са си мои клиенти, мои проекти и така нататък. Щом са ме пратили, са ми повярвали, аз трябва да шида 30-40 минути по-рано, понякога и час, ако съм в Orange County, защото не обичам директно да слезна от колата и да трябва да ходя да снимам, да редя лампи и така нататък. Обичам си да си отида 1 час по-рано, нещо си починеш, хапнеш и вече си се подготвиш всички, но така ти целият ден, но въпреки това. Вчера ме изпратих точно в Хантингтън Бич, час и половина каране. Снимах 80 годишен юбилей, 1 час и час и половина на обратно. Но аз съм отишла по-рано, изчаках си и така нататък, дадах максимум от себе си за клиентката. И хората по този начин са доволни. По този начин ти даваш доверие на другите хора да ти викат. Препоръчват и на други хора, така е. Абсолютно. Супер, много страхотен гост, страхотна история имаш, много успех ти желая. Надявам се да успеем да се видим и във Вегас, да направиш изложба. Един последен въпрос имам за теб. Ако едно момиче в България в момента мечтае да бъде известен фотограф и да снима Met Gala, какво би казала? Аз имам една притча, не знам дали някой беше казал при теб или съм слушал на друг, там, нали, за жабите, където си живеят в един малък такъв малко езерце, чували са, че в по-голямото е по-хубаво. И тръгват, нали, няколко десетина тръгват, хората, другите жаби там им казват, не, няма да успеете, то е много трудно, 6-7 се отказват, 3 продължават, едните падат и остава само една, която отишла, вече се заживява щастливо до края на дните си и се оказа, че тя била глуха. Просто от всички неща, така че според мен това е някой, който ти казва, то няма да стане, това е в тяхната глава, примерно. Ти си отвориш бизнес и така нататък, но той така, няма да стане, но за тебе става, просто ти си проучил допълнително тези неща. Затова според мен съветът е, нали, да бъде жабчето, дето си е успяло. Но като цяло най-важно е също да си точно на правилното място и да си като цяло на място, защото да речем Met Gala е в Америка. Значи ти трябва да направиш твоя way до Америка по някакъв начин. Така че просто, нали, много практики, много неща и да си следват, нали, техния собствен път, защото аз имам няколко фотографи, от които се вдъхновявам и те правят това, което аз искам да правя, но не е, нали, да кажа, да им завидя по някакъв начин. Казвам, окей, супер, нали, ето те го правят, значи и за мен има шанс. Просто трябва да намеря съответно, нали, дали било медиа, дали някой човек, който да ме запознае, да ме представи. И ще се случат нещата. Да. Много е важно това. И това, което ми направи впечатление за теб, че ти през цялото време ми обясняваш как имаш плануваш да дойдеш в Америка, плануваш да направиш това, Ти не знаеш дали се случат нещата, но плануваш. Сигурно, да. Но пък ако не си пробвал... Да, в този процес, според мен, на плануване ти предразполагаш нещата да се случат. Защото аз винаги казвам, ти реши, че искаш нещо да го правиш, не дей да мислиш как ще го направиш. То ще си дойде. Той, ако е за тебе, ще си намери начин да се случи и ти си, пак казвам, жив пример за това, така че много успех ти желая. Благодаря ти, че отдели време днес в неделя, на финала на световното, което в момента тече 40 не знам коя минута. Сега ще да видим. Снимаме подкаст, така че голям жест е това за мен. Много ти благодаря. И аз благодаря. Аз като почна дългосрочните от сутрин до вечер едитване и пускам много български подкасти, защото не мога да се концентрирам на английски, като си обработвам и, нали, твой подкаст, други, нали, в България де си ги правят и много се радвам и много го харесвам твоето. Определено каниш готини хора, които си споделят историята. Благодаря ти. Това е целта, да разкажем повече готини истории тук в Америка. Супер много хора има българи, които познавам аз, които имат страхотни истории, така че Америка по български. Харесайте видеото, споделете се с приятел, ако ви хареса. Това поддържа подкаста жив и до следващия епизод.